Просто ще гръмна кухнята. Не знам как се ползва това. Сега си я отзад, бе. Да някой не закъсне за училище пък на. Сега си в момента. Си на училище. Айде. Да. Закъснем за училище. Тъжни, пак. А как ще взем на училище? Чините. Ще варим, ще ядем. Здравейте! Ние сме Just Friends и днес ще направим първият ни епизод на Cooking Time. Cooking Time with Искрен Младен. Точно. Пешо няма да участва в този поредица, защото... Този поредица. Защото Пешо ще гръмне кухнята. Не че аз няма. Ай не, само просто Пешо на училището, не сме сутринта тук. Не сме втора смяна. Просто няколко пъти преди училище ще събираме, за да ви показваме как готвим. Нашите уникални готварски умения. Научи ние от... И днес... Кръватра живота. Като днес ще ви покажем да се направите закуски. Няколко домашни закуски, които стават, които може да се направите сутринта преди училище, чрез направите на момента, т.е. за 5 минути. Ако просто отрез малко. Или гофрети, те сега бързо, ако си имате готовата смес. Или гофретник. Гофретник сега. На кого му покъде има гофретник? На мен! Така, значи сменяй представките на нашия уред. Какво правиш? Как го слушаш на обратно? Влезе. Значи готови с нашия гофретник, която така че разбирате какво ще ни бъде първата закуска. Първата ни закуска ще бъде гофрети. Но преди сме започнали с нашите страхотни закуски. Не забравяйте да се абонирате за канала ни. И да ударите камбанката, за да получавате всички нови известия. И да споделите това видео с приятели, тъй като... Ние нямаме приятели. Ако някой ваш приятел се чуди как да направи някакви закуски и няма някакъв опит, може да сега да разгледа това видео и да разбере какви закуски ще направи. Ние нямаме приятели. Чакай, стига да може няма. Нека започваме с първата ни рецепта, която е гофрети. Като направите един път тесто, може да използвате за някакви дни напред да си правите закуски на бързо. Продукти, които ще са ни необходими са... 250 грама масло или маргарин. 200 грама захар. По-бързо бе. Газ. Е, не се варим жена, бе. Ще няма за. Браво. Пудра захар. Еми ще използваме кафява захар, защото нямаме друга. 5 броя яйца. Ту, ту, ту. 500 грама брашно. На тим са хубав. Ще покарам да се. 2 ванили. Добре, сега извади бак пулвер. Не, така не го. А, ей бе! Бак пулвер! Бекинг паудър, бе. И другото беше ванилия, нали? Да. О, намери кокаски. Ами тук ще пани доста търсим, да ти кажа. О, не знам колко имам сега кокаски. Канела... О, майко. Бе, подържа нататък просто. Започва това ще сочи. Това е прясно мляко. И прясното мляко, което е... Ето ни го прясното мляко. Ще започва да казваме се ванилия. Ето това ще е нашата купа, за да използваме това. Махам всяко, защото не трябва да е... Това, защото не е моя на Стефан, защото той, нали, учи в черпака. Масло. То първо трябва да се разтопи, ама. Може ли микроволнова? Да. Колко 250 грама масло? Да. Колко 250 грама масло? Ами не знам, нямате ли кантар у вас? Не. Как нямате кухнински карти там? Ами не знам. Колко е това? Знаете ли колко е това? Това е към половин килограм. Ще го разделим на две. Значи е толкова снега. Как бе? Това са много повече от 250 грама. На тези ги напипвам точно от 250 грама. Половин литър брашно. Браво, Искра. Ами, това е към половин килограм брашно. С брашното ли се започва? Маслото или маргарина се разбива с захарта до побеляване. Къде разбра да ще започнем с брашното? Никой ре. Ама махни го и брашно. Чакай, стой. Просто ще гръмна кухнята. Ето го. Опа. Сто да вече сменим ако пихме. Да, знам. Ма да се вижда на публиката. Изсипваме маслото. Вадим миксера. О, не, отива да си гръмка друга тениска. Значи вземаме миксера. И трябва да ръзнем тези работи вътре. Не слушайте пералнята, малко в момента имаме пералня пусната под нас. Така ли трябва ли? Да. Не знам как се ползва това. Ванилия! В
ванилия! Да, изкръщи го! Искра, пиши до побеляване. Искам да съм хляба захар, никой няма побелее това нещо. Oh well. Нищо, така да е. След това едно по едно слагаме яйцата. Ето ти няма ъгъл. Да, на мен. Гледайте да не падат шушлопи, както направи, както станат на мен. Колко шлопи паднаха, мали? Внимавай с тези шлопи. Внимавай, кой вкара първи шлоп? Преж бе, с миксера? Да, знам, просто искам да направя. Я ти го разби. И сега спре. Така, след това слагаме... Ванилията... Колко ванилия? Не знам. На другия скетчуп. Две ванилии. Това са май 4 ванилии. Следва се добавя брашното, размесваме предварително с 2 пулвера, накрая се добавя прясното мляко. Бъркате докато не се размеси сахарта, т.е. докато сахарта вече не е на кристали. Трябва да се смеси заедно с тези работи. С кафеалата захар е по-трудно да се направи. Да, но вече стана. Малко по малко се сипва. Това миксера вече за би, използвате лъжицата. Разбира се, ако нямате гофретник, по-добре да пропуснете тази рецепта. Като мен, аз нямам гофретник. И сега е в момент, в който ще ви кажа, ударите един мощен лайк и да се абонират за канала ни. Приятно гледане. Стига си я отзад, бе. Докато правя анонси. Помните. Сега си я, бе. Да, някой не закъсен за училище, пък на. Абе, не трябваш ли сега това? Казаха накрая да се сложи прясното мляко. С миксер, накрая! Добре, това не е тестото, накрая трябва да се получи хомогенна смес. Хомогенна смес. Просто обожавам вкуса на тестото за гофрети. Много хубаво. Да, ще си гофретника. Сега време за най-интересна част. Обирането на лъчицата. Колко интересна част само. Пази си, чай като пълната свиня си в момента. Но, имаме и миксер. Сериозно ли? Вече имаме готово тесто, затова е време да изпечем гофретите. Що само когато снимам видео, изглеждам ужасно. Ти винаги изглеждаш ужасно. Ай, аз те обичам. Но това чудно трябваше да го да загрее. А можеш. Тате, здрасти. Сиска, готвим. Здравейте. Готвим. Здравей, гърми кухнята. Си ли научиш? Седна. Чашка. Чашата, ръгате олио. И си вземате и така с една салфетка и загрявате хубаво гофретника от всякъде, без да се парите. И... Стига, стига! Не много, не много. Стига. Така ще надове, че излядат. Не знам. Ако е лесно, не е интересно. Кое ще е омлета? Не знах олиото. Аааа! Това се очакваш като цяло. Бе, значи сега вадим си гофретите и ги сервираме, както ще видите сега. Жуго отстрани, не говориш, че е малкия банан. Е. Да? И така, докато се пекат гофретите, ще започнем с нашата втора рецепта, която е специалния ми омлет. Аз почвам сегата. Почвам. За нашия специален омлет вземе тиган. Включваме си котлона. Моя го включвам на 8, защото е модели. Не знам дали така се включват с нея кърченца. Може да ползвате зехтин, олио или масло. Аз ще ползвам масло. Не слагате много, съвсем малко трябва да сложите. Така, две бучки. Няма и три бучки. Разбиваме си 4 яйца по нездо си. Вие може да правите с 5, с 3, с 2, с колкото имате желание. Важно да има желание. Има ли желание ми начин? Ето по този интересен начин. С видеото става по-лесно като цялото, колкото с паркалка. Значи за омлета може да използвате както как олио, така и зехтин, така и масло. И ние използвахме масло, аз в принцип използвам олио. Сега използваме масло, това става леко по-различно. И сега ще видите как се слагам допълнителните продукти, защото става много интересно. Слагаме с шунка слайс с чедър. И докато се лъщи... Просто го правим и по-тъпно. Значи, в принцип не трябва да се разпада така омлета, в принцип тази става хубаво, просто заради маслото не се получи толкова здрав омлета явно. Целта е вътре тук, вътре да не е било напълно готово, като го слепя яйцето се смеси заедно с чедъра и да се получи хубав омлет.
Чакаме си леко да стане готово, за да се окачи и си го вадим. И последната ни трета закуска е крънч. Ето този крънч го използвам от много време и наистина е уникален, вземам си го от Lidl. Това е шоколадов крънч. В него има лешници, стафиди, мастес ви са много бъде, няма вкус на стафиди. Мастес ви са много бъде, няма вкус на стафиди. Шоколадни парченца и много мюсли. Уникален е крънч, наистина е много вкусен с кисело мляко. Съжаляваме, че говорим толкова грозно, но закъсняме до училище. Това са закуските. Къде са гофретите? Ето ги гофретите. Гофретите са много хубави до преди малко ядох. Чакайте, значи първо ще опитаме от омлета. Тъй като бързаме за училище, чакаме 5 минути. Омлета наистина е уникален, много обичам такъв омлет. Аз си не си правя омлет, не знам. Тя такъв не е опитвала още от моя омлет. Аз си не съм яла омлет, много време съм. Той не трябва. Ааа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 а Чедър го пе, много хубав. Да, продължаваме с гофретите. Не сме как такова ям всяка сутрин, така че да, днес. Крънчът наистина е много хубав. Не сме да го препоръчвам. И там се правим от него постоянно закуска. Днес не закусва, защото знаеш, че ще нямаме това видео. Гофретите също е много хубави. И просто можете да видите си ръка, къде е по-малко гофретник, къде се правите всяка сутрин. Става буквално за 5 минути. Към крънчът може да бъдете всеки подове отгоре, към гофретите също. Всичко по ваше желание. Наистина е много хубаво. Много хубаво. Аз искам от омлета. Много хубаво. С огромно удоволствие ги ядам. И много бързина. Кафе моменти си по история. Кафе моменти си по история. Ще видиш. Така, значи хора, това беше всичко от нас. Наистина закусите станаха уникални. Надявам се да сте разбрали нещо от цялата тази бързина. Ако искате да забравите закусите, може да натагнете на стори в Инстаграм. Не, добре, се абонирате за канала, да дарите един мощен лайк. И камбанката, която някъде изчезна. Камбанката я фърлих и да мяха. Не може да иска. Споделете това видео с приятели, за да видят тези рецепти да си ги направят. Това беше всичко от нас. Чао! Бързо, бързо, бързо! Да, че си закъсни, задъсвам. Ще ли ще ги вземи? Ай, за училище ще ги вземе, айде. Ма имаме ръкоти! Не! А как ще ги вземе на училище? Чините! Ще варим, ще ядем. Дами! Ай, ето много мъсно. Ей, тихо тя. Пейте, чакай, ето така ще пътнем от пейте тук. Значи хора, ако бъдете много за училище и се справя закуски преди това, направо прави така. Трябва да се пробика. А, може горе да ги окъсти с разни сладки, ние имаме тук бисквитки и полички. А крънча, кога ще го едем? Няма си на идея, остави си за утре. Така, как, ако не сте разбрали, не съм бързо много училище. Давай, вземай бързо. Искаш да задържи омлета? Не, нищо не искам. Омлета, как ще го едем? Не знам. Ето къде стати да следи. Ти го взема училище. Чао хора, Искра и кажи чао. Чао.